Здравейте! Вие слушате и гледате подкаст Автентичност, епизод 27. Преди да започнем разговора с Борката Мадолев, абонирайте се за канала ми, абонирайте се за Strong & Shredded, харесайте клипа и го споделете с приятел. Здрасти, Борка, как си? Здравей, Георги. Ами, чувствам се отлично. Между другото, ти задаваш този въпрос на почти всички гости, които... Не, на всички гости, с които говориш, и се чудех дали има някой, който сяда на този стол и ти казва, ми не съм добре. Имаше, да. Между другото, имаше. Имаше такъв човек. Да. Третия епизод с Христо Гешанов, който те препоръчвам да го изслушаш този епизод. Той е уникален човек, смисъл. За мен той е гений. Mm-hmm. Във всеки смисъл, той е вече доста възрастен, на 86 години, но от тях има най-голямата част на библиотека, 25 000 книги. Wow. През целия си живот е постигнал изключително много в много различни сфери. Първо е бил, психолог на мисията, на експедицията до Еверест 84-та, когато, например, Юри Гагарин е дошъл в София. След полета му той го е развеждал из цялата страна. Един от първите български йоги изобщо. Много интересен човек, много интересен. Добре, накараме, хванаме, ще го изслушам. Да. Много се радвам. Така, поначало би ли се представил с какво занимаваш и какви са твоите интереси? Казвам се Борис Мадолев, аз съм съосновател. Считам себе си за съосновател на Strong & Shredded, въпреки че влезнах по-късно в този екип. Но заедно с Ян изградихме нещо, което смея да твърдя помага на хората и им носи стойност. Strong & Shredded е канал, с който се занимаваме да промотираме в него качествения начин на живот, да промотираме, че това да се грижиш за тялото си външно се отразява и на вътрешната нагласа, която имаш към живота. Помагам на хората изключително много с треньорство. Определено основната ми дейност е да бъда треньор в Strong & Shredded. Strong & Shredded, вече нали споменах всъщност за какво е канал. Друго се занимавам, разбира се, работя и като IT в фирма, в която съм подписал конфиденциалност, че не мога да споделя всъщност с какво се занимава. Всъщност е в държавния сектор. Хайде, до там ще се огранича. И това е за мен накратко общо взето. Да, би ли разказал повече за Strong & Shredded, защото Ян ни гостува също много, mm-hmm. много як епизод се получи с него. Би ли разказал какви са за теб, какви са ценностите зад проекта? Ценностите зад проекта, те може би се измениха с времето от момента, в който влезнах в този проект до сега. Когато влезнах в проекта, аз имах за цел да помагам на хора, преминаващи през проблемите, през които аз съм преминал. С моя опит, просто да им помогна. След това във времето установих, че можем не просто да помагаме за тяхното физическо израстване, а и за тяхното ментално израстване. Буквално ето ще ти споделя нещо, което вчера ми се случи. Имаме трима клиенти, с които буквално работя вече не само от гледна точка на това как да постигат добра форма, а от това как да работят в тяхната работа, как да работят в средата, как да управляват хората си, защото средата, в която се намират, се отразява на техните резултати. Диетата е добра, тренировките са добри, но вътрешната нагласа в техния живот не е чиста, не е добра, средата им не е окей. И аз трябваше буквално да разговарям повече от час и половина с тях, за да помогна на дадените проблематики, за да подобрим, примерно, стресовите ситуации в ежедневието им. За да ги намалим в случая, за да буквално за да им дам идеи как да излизат извън проблемите и как да се оттърсват от тези проблеми, когато денят работния свърши. Защото това е много трудно, аз все още се уча на него. Тъй като преди, примерно, приемах проблематиките на нашите клиенти много лично. Обаче установих, че така не мога да си върша правилно работата. След, примерно, определения час, който аз затварям телефона, спирам, затварям лаптоп, аз продължавам да живея с техните проблеми. И това се отразяваше на семейния ми живот, това се отразяваше на моето здраве, това се отразяваше на енергетиката ми.
в този момент, когато все още се уча да премахвам това нещо, установих, че мога да им помагам и без да приемам техния товар. И в момента, реално вчера се опитах това да уча. Какви са ценностите? Ценностите са да помагаме. Ценностите са да помагаме да направим света, нашия мини свят, малкия свят около нас, който е малката среда, да я правим по-добра. Абсолютно сигурен съм. Аз имам една мечта, която вече съм споделял един-два пъти в нашия подкаст. Абсолютно сигурен съм, че когато поемам последната си глътка въздух на този живот, когато схлупвам очи, ще съм толкова спокоен, защото ще съм дал своя принос българското общество да бъде на едно малко по-високо стъпало. Това ми е личната цел и съм сигурен, че ще бъде изпълнено. Може да започнем от там, как, нали, първо ти кажа, че си имал като лична мисия. Може да разкажеш малко за твоята история с фитнеса? Така? Ами, с фитнеса. С фитнеса два пъти сме започвали да работим заедно, да живеем заедно. Първият път беше, когато бях на 20 години. Първо да трябва да почна от там, че аз винаги съм бил с наднормено тегло. Абсолютно през целия си съзнателен живот, може би до 4-5 годишна възраст не, и след това изведнъж нещо се случи. Тук трябва да обвина само себе си, но аз тогава бях неосъзнат човек или все още не съм разбирал, че всъщност на следствието, което се случва, идва от причини, които аз съм създал в моя живот. Вървях си с наднормено тегло, беше ми втълпявано, че то е следствие генетична предразположеност. Абсолютно, аз самия съм се оправдавал с това нещо. Дори никога няма да сбра човек. Седях веднъж пред огледалото и викам, брей, какъв голям гръден кош имам, аз никога няма да мога да имам слаб, да изглеждам слаб. Бога ми, когато отидох на фотосесия на 65 кг, бях като клечка странично, като се погледнах и си викам, боже, колко си бил заблуден, нали, за едрия си гръден кош. Та вървях си аз с наднормено тегло. Търпях, разбира се, всички подигравки, които следват от това наднормено тегло, както в училище, така и след това в казармата, защото аз минах през казармата. И реших на 20 години да взема, така да кажем, решението, че ще почна да тренирам. Започнах да тренирам, но по супер обикновен начин. Бросплитове, това, което виждах в списанията, тогава купувахме си, имаше едно известно списание Мускули и фитнес, ако не се лъжа, по реповете се продаваше. Купувах си го, следвах определени програми, то тогава аз не знаех, че тези програми, както и хранителни режими, така и тренировъчни, са специализирани за хората, които виждам там. А техните програми не можеха да работят за мен, защото аз бях натурален атлет. Да. И мускулната хипертрофия, която те стимулираха по този начин, не може да се отрази при мен. Просто причина, че в мен нямаше тази хормонална среда, която имаше в тези атлети. Получавах някакъв ефект, но той беше по-скоро да наедрея още, тъй като трупах някаква мускулатура, но не изчиствах мазнините. Чудех се как да изчиствам мазнините. Ставах така наречения батка. Получаваше се това нещо. Леко коремче, малко по-изразени рамене, огромни ръце. Факт, аз тогава стигнах огромни ръце, човек. И ми имах 52 ръка. Да, това беше нереално. На колко килограма си бил тогава? Някъде към 90-90 и нещо. Огромни ръце, защото по принцип аз съм генетично надарен в ръцете. А сега колко си? Не съм си мерил ръката от много време. Не, колко килограма си сега? В момента сутринта бях 76 килограма. Всеки ден сега си меря теглото. И започнах, нали, да си тренирам тогава, още на 5-6 месец, обаче прогресът ми спря. Както силово, така и визуално. В този момент вече, когато 3-4 месеца си даваш си от труда, даваш си от времето, тогава интересите ми вече бяха други. Фитнесът не беше допълнение към живота, по-скоро беше като някаква досада, която трябваше да изпълнявам всеки ден. Или по задължение. По задължение, именно. И това ме накара да прекратя съответно. Започнах да се занимавам с други неща, започнах да се опитвам да изкарвам парите си, да се доказвам в живота. Разбира се, не на себе си, а на други хора, което беше огромна грешка. Разбирам го сега, след време. След това прекарах няколко така спорадични връзки с различни момичета, докато се стигна до един момент, в който намерих жената на живота си. Така, в моите си мисли.
И тя наистина в този момент беше жената на живота ми, защото адски много ми помогна, за да съм това, което съм сега. Имахме дълга връзка, може би 4 години, не е кратка връзка, в която и двамата обаче се заблуждавахме, че сме един за друг. Бяхме страхотни приятели, но реално не бяхме партньорите, които трябваше да бъдем, нали, както са един мъж и жена, да създадат семейство и така нататък. По-скоро бяхме тип приятели, които правят секс. И тя адски много ме обичаше, аз също я обичах, но аз знаех, не знам дали си забелязал, в една връзка винаги един партньор е малко по-обичания или дава повече. Да. В тази наша връзка тя беше човекът, който даваше повече любов и аз го осъзнавах това нещо и манипулирах по този съзнателно начин. Съзнателно си я Съзнателно я манипулирах. Да, съзнателно я манипулирах. Аз и до ден днешен съжалявам за това нещо. Съзнателно я манипулирах, защото примерно играх с една тънка струна, като и казвах, че ще си тръгна. Примерно, ако нещо не ми изнася, викам, тръгвам си, взимам си багажа и си тръгвам. Обаче аз знаех, че тя ще ме накара да остана. Всичките проблеми, които ще, т.е. всичките неща, които ще се случат след като я изманипулирам. И така неусетно, работейки си вече нормална работа в IT сектора, изкарвайки някакви пари, които харчихме за доста глупави неща, стигнах до там да стана 110-115 кг. Обаче тогава не виждах, че съм дебел. Тогава вече живеех един съвсем обикновен и нормален живот, който се протичаше от това да стана сутрин, да отида на работа, вечер да се пребера, да сложим вечерята и да цъкам на PlayStation. Бях адски зарибен да цъкам онлайн на PlayStation. Ага. Да. Играехме адски много там с различни GTA и не знам си какви глупости. Дамата започна да се развива. Тя започна да учи, графичен дизайн, започна да сменя средата си. И някакси в момента, в който тя започна да сменя средата си, в моята глава започнаха да се появяват мисли, че е сега нещо ще се случи, е сега нещо ще се случи. Просто осъзнавах, че тя, сменяйки средата си, ще се подобри и това подобрение ще се отрази на нашата връзка. Тя ще се качи на следващото ниво, а ти си на това ниво. И тя точно така и стана. Тя се качи на следващото ниво, аз останах на долното и в един момент тя събра смелост и си ми го заяви. Бори се, време е да се разделим. Никой няма да забравя този момент, защото това беше точно началото на пълненето на чашата, за да стигне точката на бифуркация, в който аз ще прелея и ще се отпусна и ще бъда това, което искам да бъда. След като тя ми го сподели, прекарахме едни 3-4 месеца в опити да съберем парченцата от тази връзка, колкото и да беше невъзможно това. И се разделихме. И се оказа, че аз съм на 29 години на дъното. Абсолютно на дъното. Без приятелка, без мечти, без цели, с най-обикновена работа. Като не искам да подценявам обикновената работа, но нямах цел и вътрешен мотив да се развивам. Ти не си се будил с желание. Смисъл, тази работа, хубаво правил си, нали, удерил си 8 часа на ден, обаче това като свърши, все едно ти искаш това нещо да приключи. Смисъл, да го избуташ, но няма нещо, което да те кара да се събудиш на следващия ден. Именно. И не просто, че няма. Ами, сега, тук ще върна малко по-назад. Човек, цял живот в себе си съм имал един глас, който съм убеден, че всеки от нас има. Не искам да казвам, че аз като съм си мислил, че съм специален, другите не са специални. Абсурдно. Всеки от нас има. Но с течение на времето ние потискаме този глас в себе си. Това е интересно ми. Да, защото и аз знам, че и вие сте говорили, но той глас насочва ли те в някаква посока? Или по-скоро е нещо, което ти казва, че може да си по-добър? Мисъл, просто ти кажа, че си може по-добър? Или цялото те насочва как може да си по-добър? При мен беше да ми казва, че може да съм по-добър. Не ме насочваше в специална посока. Напротив, много дълго търсих себе си. Много дълго търсих себе си до тези 28 години. Реално, усещах, че с каквото и да се захвана, когато го правя с цялото си сърце и душа и желание, то се получаваше.
наистина се получаваше много бързо, много лесно. Преминал съм през много неща в живота си, буквално. Започнахме първият ни адекватен бизнес беше да правим партита, човек. Най-обикновени хаос и електронни партита. Получи ни се отръки това нещо. Просто защото вложих сърце, душа и нещата почнаха да се развиват адски много. Но това беше там в един период след 22 до 25-6 години, докато си намеря въпросната работа. И забелязвах, че във всяко действие, в което вложа мисъл и желание, нещата се получават. Там, където не влагам мисъл и желание, те вървяха като по инерция. Та стигнах този момент, нали, в който съм аз се връщам на 29 години вкъщи, при нашите. Да живея отново при нашите и да нямам цели мечти, да продължавам да работя и нали, обикновената работа, която имам. Тогава имахме едно, все още го има, но то живее вече при бившата ми приятелка, куче, Арти. Много го обичах, но просто в един момент трябваше да избереме при кой от двамата да отиде и в случая отиде при нея. Взех тогава, обаче тогава кучето беше при мен. Взех Арти и отидохме на вила. На нашата вила. Вилата не може да се живее там. И трябваше да спа на палатка в двора на вилата. Буквално. Отидох, за да си прочиста. Исках просто да отида, да остана насаме със себе си, да си прочиста мисълта и да реша какво ще правя в този живот. Седнах, беше доста студено. Затворихме се с Арти вътре във вилата, той в палатката, той през деня си търчеше в двора, аз си обикалях, защото е един прекрасен язовир. Село Безден съвсем тук наблизо се намира около София. И мислих. През деня мислих, през нощта страдах. Буквално беше вътрешно страдание. Но това страдание беше момента, в който болката от преживяванията, които съм имал през целия ми живот, надмогна удоволствията, които съм получавал през този живот. И когато болката надмине желанието, т.е. удоволствията, които си получавал, тогава се получава тази точка на бифуркация, в която чашата прелива и ти си казваш, от тук на там пускам онзи глас, да го слушам изцяло какво ще ми каже, изцяло на къде ще ме напътства, изцяло в каква посока ще продължа и правя това, което той ми казва. Вътрешния ми глас. И оттам натам вече всичко е история. Тоест, оттам натам хората, които ме познават, знаят какво се случи. Върнах се от палатката, казах, нали, първо ще подобря външния си вид, първо ще подобря тялото си. Живеем в материалния свят, съответно трябва да почна с действие, което да подобри материалната среда около мен. Започнах с тялото, започнах с учене, с зверски много четене. Не казвам дали това може да приработи при всеки. Да, нещо, което и така, аз се асоциирам с тебе, защото аз съм бил в ученическите си години до един момент доста пълен и аз и едно от нещата, които е според мен е, че това поне при мен го имаше дълъг период, след като отслабнах, все едно тая представа за себе, за тебе сами остава малко, смисъл има нужда от време на актуализация, все едно ти да разбереш, че си то новия човек, който наистина си. И едно от нещата, които си споделял и на мен много ми е повлиял, е епизода на Никола при Георги Ненов, който е реално е първият подкаст, който слушам някога изобщо и направо все едно си спомням много ясно как слушам и как все едно тогава ми е преминал, нали, защото това вече отдавам, това е преди 3-4 години, че аз искам да съм част от общество на такива хора и да създавам такова съдържание и да искам да бъда като тях. Мисля, това бяха ние от хората, които аз искам да приличам на тях. Точно така. Абсолютно. Факт е и аз мисля, че това беше първият подкаст. Много бях впечатлен от Георги Ненов, човек. Аз и до ден днешен съм го казвал. Аз гледам подкастите на Георги Ненов не толкова заради хората, които участват в него, колкото заради Георги Ненов. Това, нали, не искам да му правя по никакъв начин, нали, да повдигам неговото самочувствие, но енергията, която той човек излъчва, изключително много опонира на моята енергия и някак си... Фактът беше, че когато реших да променя живот си, аз му го написах. Той беше първият човек извън семейството ми, който разбра, че аз имам дете.
Защото в деня, в който детето ми се раждаше, аз отново слушах негов подкаст. Когато реших да променя живота ми, слушах негов подкаст. Когато ми се роди син, отново слушах негов подкаст. И това беше само защото, докато слушам негов подкаст, успях да овладея емоцията си. Емоциите съм разбрал, че не са добър съветник и не чувстват емоциите, защото много хора, и аз по някой път не правя разлика между чувства и емоции, а трябва да се правят. Та когато го слушам, особено сега, когато вече има и видео, и го гледам, чувствам едно страхотно спокойствие, навлизам в дълбочина в темата на разговора, защото, повярвай ми, бременността на моята приятелка не беше толкова лесна и преминахме през няколко трудни периода и въпреки силната вяра, аз имах безкрайно силна вяра, че всичко ще бъде наред и знаех, че всичко ще бъде наред, но трябваше да убеда чрез тази моя вяра и другите хора. По някой път тяхното недоверие все пак се отразяваше и на моите емоционална среда. Гледайки неговия подкаст и казах, ето сега е момента да се съсредоточиш в работата си, да се съсредоточиш в дейността, да се съсредоточиш в това, което говорят и просто да оставиш това, което има да се случи, да се случи. И буквално гледах го, жена ми извънна, каза всичко е наред, приключихме, нали, така и така. И аз, нали, звъннах на майка ми, баща ми и там родините и първият човек, който, защото все пак той не е в моя приятелски кръг, Георги Ненов не е в моя приятелски кръг, но въпреки това той беше първият човек, който го научи. Просто защото имах нужда да му го кажа. Просто, Георги, да знаеш, сина ми се роди, докато слушах това подкаст. Да, да. Имам много ясно спомени вашия подкаст с него, как все едно, аз тогава, като го слушах, бях на етап, в който бях такъв 50 на 50, нали, да започна проекта. И всъщност, първият човек изобщо, на който каза, че ще започвам подкаст, беше Георги. Мисля, за да ми помогне, за да ми покаже най-базовите неща, как да се ориентирам. Но тая енергия, която и мисля, че и вие я носите, т.е. че, нали, и ти понякога говориш за енергията, т.е. като усещане за човека, нали? Да. Какво усещане искаш да предадете вие на вашата аудитория? Или ти е трудно да го определиш? Виж, аз мога да говоря от мое име. Мога да говоря и от името на Ян, защото въпреки, че ние сме приятели, въпреки, че ние сме партньори в това начинание, знам той каква енергия иска да предаде, но мога да говоря само от свое име. Да, да. Енергията, която аз искам да предам на хората, е на първо място вяра. Вяра, защото човек, този свят без вяра не може да живее, поне според мен. Вяра в каквото си поискат. Ако искат в собствените сили, ако искат в Бог, ако искат в Вселена, ако искат в каквото и да е. Но вяра трябва да има. Живота ми доказа, чрез примери в моето семейство, че колкото и добър човек да си на този свят, липсва ли вярата, нещата в крайна сметка може да не се получат. И първоначално, може би наистина вяра в собствените сили искам да им дам. Това, че могат да се... В каквато и точка да се намират в момента, ма в каквато и да е точка, могат да се променят и да подобрят живота си. Това е на 100% сигурно. Аз съм живото доказателство за това нещо. Щом аз мога, имам една реплика, която е първата реплика, която още преди да съм започнал да работя с Strong & Shredded, съм си повтарял много... Защото аз имах клиенти преди Strong & Shredded, работех с хора и преди Strong & Shredded и съм им я повтарял многократно. Щом аз го мога, значи всеки го може. Имал съм ниско самочувствие, имал съм ниска оценка за самия себе си и въпреки това съм преодолял всичките тези трудности и съм се развил. Значи, щом аз го мога и вие го можете. Щом вие го можете и други ще могат и вие ще можете да заразите други. Например, на мен една от целите ми с работа с клиенти е да не работя с тях повече от 3-4, 5-6 месеца максимум. Изключително много ме напрягат хората, които искат да бъда от тях, за да им броя, за да им казвам постоянно едно и също, което вече съм им казвал. Аз искам да отдам времето си в рамките на 4-5 месеца да го науча дадения човек и след това да се прехвърля на друг. На фундаментите. Да. Те са фундаментите са изключително важни, но не са чак толкова сложни. Не е нещо, не е ракетно инженерство, аз така обичам да го сравнявам. Да, а ако му кажем, нали, фундаментите в фитнес отношение, кои са те за теб?
кои са тези фундаменти, които, ако, нали, всеки човек, да кажем, че след 6 месеца ще има прогрес. В смисъл, колкото и, защото аз с, защото аз съм работил с Никола, работил съм с Стан, нали, и всеки човек, който положи усилия, ще, ще и, и прави правилните неща, ще получи прогрес. 100%. Но е важно, аз съм си мислил, че е важно да, да го гледаш този процес, не да се сравняваш с другите, а да се сравняваш с себе си. Тоест, защото има хора с, нали, с различна генетика и с... Но, точно така. Да, да, но да се върнем на основата. Кои са фундаментите за тебе? За, за мен лично, за моето тяло, защото фундаментите за всеки индивид биха били различни. Тук идва ролята на треньора да определи за теб точно какво е важно. За мен лично първоначално беше храненето. Да науча как да давам правилните хранителни вещества на тялото си, за да може то да функционира правилно. Следващия момент беше да се науча да контролирам стресовата среда в организма. Тренировките бяха на последно място. Аз знаех как да тренирам. Да, може би не до там правилно в началото, но знаех как да изпълнявам упражненията, знаех реда, по който да си ги структурирам, знаех как да ги направя, така че да ми носят удоволствие. Фундамента при мен лично беше да се науча да се храна правилно, да структурирам диетата си правилно, да давам след това правилните хранителни вещества, за да може минерализацията и витамините в моето тяло да бъдат подходящи за мен. След това да се науча да контролирам стресовата среда, да се науча да почивам и да спа. Все още се уча на това нещо, въпреки че напоследък доста ми е приятно и се, се поразвих в тази област. Да се науча да почивам, да разбера, че момента на почивка е момента, в който тялото ми се изгражда. Това бяха за мен фундаментите. И вече оттам натам да структурирам тренировъчната си програма. Има хора, за които обаче пирамидата е по друг начин. При тях те имат добра хранителна култура. Факт е, имам приятели с страхотна хранителна култура, обаче които нямат, нямат правилно движение в пространството, така да се изразя. Имат изключително ниска двигателна култура и това трябва да се подобри. При тях фундамента ще бъде двигателната култура именно. Така че за всеки това нещо е различно. Но иначе, ако трябва да го обобщя, на първо място е това да подобриш стресовата среда в организма. Това е много важно, да знаеш как да я контролираш. След това да се научиш на храненето и на последно място винаги ще славам тренировките. Защото тренировките, независимо в какъв аспект и в какъв спорт, защото може да не бъде само фитнес, може да бъде бягане, може да бъде плуване, може да бъде футбол, може да бъде каквото си пожелаеш, така или иначе ще хабиш енергия, ще караш мускулите да се стимулират да порастват. Или пък да, хайде, не да порастват, поне да не се стапят. Защото мускулната хипертрофия може да бъде използвана както за да накараш мускулите да растат, така и поне за да ги накараш да се хранят и да не изчезват. Така че смятам, че това е фундамент. Да, и смяташ ли, че така да се каже, това да работиш, защото ти кажа, че всеки е различен. Абсолютно. Това, това може би е най-голямото предизвикателство за тебе като треньор, т.е. да, да се умееш да се напаснеш към всеки човек и да, да му помогнеш да извърви неговия процес. Така, именно това е моята, моята основна задача. Да първо да преценя този човек от какво има нужда, как да внедря тези навици в неговия живот, без да му създавам огромен дискомфорт. И как да се изразя? Не на последно място трябва да знам точно какво го мотивира. Различните хора се мотивират по различен начин. Един състезател не може да бъде мотивиран така, както трябва да бъде мотивиран един IT, да кажем. Така, както трябва да бъде мотивиран един програмист. Разбира се, слагам ги под общ знаменател, но там вече влизаме в... Трябва да влизаме повече дълго. Типа, типа на всеки човек точно, е различен. Типа на всеки човек е различен, да. Примерно, един от големите проблеми в нашата сфера. Защо треньорите, които са от години в този бранш, говорим за доказани имена, които подготвят състезатели, те изпитват една неприязан към нас. Изпитват неприязан към Никола, към Aesthetic by Science, към... Да, знаеш ли защо се случва това? Защото те имат страхотни методи. Наистина имат страхотни методи. Това са страхотни треньори. Но използват методите си основно върху хора състезатели. И когато дойде при тях един нормален човек, който иска просто да влезе във форма, той не иска да има, примерно, плочки, не иска да прави фотосесия, иска да постигне, да стигне от точка А до точка Б по възможно най-лекия път. Те обаче му казват, няма такъв вариант. No pain, no gain, baby.
И no pain, no game води до pain, no game в крайна сметка. Да, да. И това е между другото голямата проблематика, защото ние показваме, че този процес може да бъде приятен. Може да бъде прекрасен процес. И да те допълва в живота, и да те надгражда. Докато за тях те това не могат да го приемат. По проста причина, че имат състезателно мислене, конкурентно мислене. И най-неприятното е, че се опитват да крият методите си и информация. Това за мен е... Аз не знам, нали, с Ян си говорихме, но това за мен е едно от най... Нали, ако срещаш някой човек и го видя, че той крие това, което знае, мен това е първото нещо, което ще ме удръпне. Абсолютно. Защото, мисъл, ние сме хора и сме създадени, а си помагаме и да се създаваме в общности и да правим по-големи общества, от които да, нали, всеки да гради и всеки да се развива. Абсолютно съм на това мнение. Въпреки че, Георги, трябва да приемаме и другите хора. Има хора, които не искат да живеят в общности. Има интроверти, които искат да бъдат така наречените овци, алфи. Алфата, която обаче, защото аз имам малко по-различно мнение за човекът алфа, за мъжът алфа, алфата, която ти се насажда от мас-медии, която ти се показва като... Пример ще дам с господин Динко, който ако си чувал въпросния, да. Той допреди примерно 5-6 години беше синоним и за алфата в България. Беше на показ за това нещо. Примерно предавания като Big Brother десетилетия наред показваха, създаваха добрия образ на мутрата в България. Буквално беше така. Добрия образ на мутрата в България. Човекът, който е смел, човекът, който се справя с проблемите си умруци, човекът, който преминава през проблемите, газейки ги буквално. Това не е алфа. Тоест, хайде не, че не е алфа, ми това не е поведение, което трябваше да се стимулира, но мас медиите го стимулираха. Показваха го и го показваха в една щогода добра светлина. И момчетата, и до ден днешен можеш да ги видиш, тези момчета, които се асоциират по този начин с такъв агресивен тип поведение. Дали са виновни, че са го приели? Да, виновни са самите деца и момчета. Но дали им беше повлияно по този начин да бъде структурирано нашето общество на 100%? Беше им повлияно. То според мен в момента YouTube се превръща в това пространство, където има такива хора. Има. И не знам, мен е лично нещо, което направо бях втрещен, като слушах един от подкастите с Георги Шишков, където след, нали, Киро Брейка беше говорил нещо за него. Тоест имаше... Трябва да ти призная още тук, че мога малко да изгуба нишката, защото наистина не гледам нищо от българския YouTube. Но става дума, че вие си говорихте това с Георги, че той е почнал да... Все едно някои хора са му пожелавали да умре. Факт е, има. И това е... Мисъл, нали, говорим си за общности и такива неща. Прямо ако някой, нали, иска да е... Мисъл, иска да си живее в собствен свят. Обаче ти... Мисъл, прекрачват се някакви граници, които са общо човешки, където вече има линия и ти можеш да го уважаш този човек, че прави определен тип съдържание. Окей. Обаче това вече за мен лично... Тук за Киро Брейка ли говорим или за Георгоше? За хората, които следят примерно Киро Брейка. Да, и се насажда това мнение, което в смисъл дали... Георги Шишков, съдържанието мене лично ми харесва. Не трябва на всеки, нали, да му харесва съдържанието, обаче като не ти харесва, подмени го, без смисъл. За какво трябва да пожелаваш този човек да умре? Това е... Можем да ги променим тези хора само с личен пример. Да, и аз това си мисля. Това е. Много пъти сме разговаряли. Ние в момента правим съвместен проект с Георги Шишков. Георги Шишков е страхотен човек. Да. Георги Шишков е страхотен човек и аз лично смятам. Това е нещо, което съм му го заявявал в очите, че той е точно от хората, които е в момента, за които аз се боря. Аз имам една друга мисия в живота, да опитам да променя хората, които са на границата. Тези, които върват по ръба, от едната страна гледат пропастта, от другата страна гледат прекрасния живот. Мас-медиите и средата ги карат да смятат, че пропастта е прекрасния живот. И че ако се завъртат натам, нещата ще се получат. Аз съм от хората, които искам да им покажа, че
това да живееш спокойно, това да живееш градивно е всъщност прекрасният живот. И за мен Георги Шишков е един от хората, за които аз се боря. Да го бутна в правил... Надявам се, че е така. Може и аз да бъркам, разбира се. Аз също съм бил на ръба. Също съм, дори мисля, че съм си висял от пропаста човек, ако трябва да съм честен. На един конец, буквално. А ти какво, за теб какво е пропаста? Пропаста е да загубиш себе си. Пропаста е да загубиш гласа, който ти казва, ти можеш да правиш това, което искаш и да се чувстваш щастлив. Пропаста е да загубиш човешкото. Буквално човешкото, да бъдеш, да минеш в от онези хора, които ти пожелават смърт. Да не разбираш другите, да не разбираш... Пропаста може да бъде за всеки нещо различно. Пропаста може да бъде затвор, пропаста може да бъде незаконен бизнес, пропаста може да бъде хиляди неща за всеки различни. За мен пропаста беше буквално да усета, че ще загубя човешкото и вярата си. Когато го усетих, си се върнах. И сега Бога ми съм адски благодарен. Изключително вярващ човек съм. Не знам как ще прозвучи. Аз реално виждам живота си напред в годините. Това, което съм в момента сега, то преди 3 години знаех как ще изглеждам сега. Мечтаях за това нещо, но не просто мечтаях. Визуализирах и работех с действия. Защото ние живеем в материалния свят. Мисълта е велика енергия, но мисълта без действие не води до резултати. Действието без мисъл в материалния свят води до резултати. Но действието и мисъл водят до прекрасни резултати. Да, това абсолютно съм съгласен. И според теб, кои са нещата, кои са качествата твоите личните, които са ти помогнали да тръгнеш по правилния път за теб? Това е много интересен въпрос. Какви са моите лични качества? Защото аз мога да, докато разсъждаваш, нали, мене ми се наложи да премина през такъв етап, може би през цялата 2018-та беше като някакъв много тежък период за мен. И мисъл такъв, моята ситуация, като тая твоята с кучето и къде си бил на вилата, беше, че аз тогава имах много тежки и такива самоубийствени мисли. И буквално в момента си спомням тая картина, как съм на... Тогава живеех в Младост 4 и спомням как съм на метростанция Малинов и гледам, виждам 8 минути и цялата тая болка, нали, която съм изпитвал в мене, все едно почва да кокочи, да нараства. И аз не знам, смисъл, не знам, нали, няма да реша да се хвърля. И буквално е такъв експириенс. Минутите бяха супер наситени. В смисъл, тия 8 минути ми се сториха като цял час. Mm-hmm. И сякаш, когато се... Даже, примерно, последните 3 минути все едно ми се губят. Мисля, нямам никакъв спомен за тях. И следващото ми е спомен как съм вече в метрото. И сякаш, сега като се замислям, все едно, живота ми е преди тази ситуация и след тази ситуация. Все едно, по някакъв начин съм достигнал все едно максималното количество болка, която мога да приема за себе Точно. Си. И съм си казал, смисъл, щом това го преодолях, аз, в смисъл, почвам да живея по начин, по който аз искам да живея. Точно така. Качеството, което най-силно ме определя, не знам дали е качество, борбата със себе си. Е, това е най-силното качество, за което съм благодарен, че го имам. Всеки ден ставам човек, се боря със себе си. Ама всеки шибан ден. Извинявам се за език. Наистина се извинявам. Просто ставам, поглеждам се в огледалото, не мисли, че ги нямам отново мислите за да бъда лентяй, да правя неща, които ще ми носят удоволствие за кратко време. Всички тези неща се появяват всеки ден. Напоследък се появява, може би, горделивост. Нещо, с което се опитвам сега много да се боря, човек. Че си постигнал нещо? Да, че съм постигнал нещо. Нищо не си постигнал, Борис. Нещо, за което Ян безкрайно много ми помага, човек. Той е супер хъмбъл, супер благодарен, супер смирен понякога, въпреки че на него не му личи пред камера, че той е смирен човек. Вкарва ми зверско смирение.
ние с него по някой път имаме спорове. Тези спорове завършват с зверско смирение и потискане на егото и от двамата. И това ни кара да растем. Ние онзи ден дори си пращахме такива съобщения, защото имахме един спор, който назря преди някакво време. И двамата трябваше да потиснем зверски егото, да го стъпчем. Той естествено после пак избоява, дори в момента сигурно избоява. Докато говоря тук, поканил си ме, начесал си ми егото за това, че съм в подкаста, за това, че трябва да дам моите мисли на хората. Вау. Нищо такова обаче не е всъщност. И трябва да... Е, това в момента е... Това е нещо, с което наистина много съм благодарен. Постоянната борба със себе си. Защото тя е винаги с променлив изход. По някой път се преборвам, по някой път не, но напоследък, за това сега ме е страх да го кажа, се преборвам по-добре със себе си. По-често. Повече надделявам. Сякаш си успял да натрупаш повече такава лична осъзнатост. Да знаеш, нали, окей, нали, мисля си това, нали, мисля си, че днеска е по-добре, сега нищо да не правя. Mm-hmm. Обаче това, което борбеността в тебе надделява и ти кара, давай, давай. Според мен и нещо, което вчера видях на едно от сторитата на Ян, че, и той беше написал, че, нали, на работа се чувства изморен такова, yeah. Като някой му напише, нали, че му помага да си промени живота и това, мисля, това те кара да буташ още повече. Абсолютно. Обаче сега се стрема това да не ме кара да ме бута. Ага. В момента осъзнах, че това е нещо като отново ми чеше егото. Това, че някой човек ми показва, че той е успял благодарение на нашите дейности, ме кара да се чувствам малко горделив. Казвам си, обаче, добре, окей, това е страхотно, потисни го сега, натисни го. Може да, де да знам, надявам се на хората да не им звучи като все едно някакъв, защото изглежда в, може би отстрани би изглеждало, че това е труден живот и че... Ми, това, което и не знам нали си Джордан Питърсън, So-so. И едно от нещата, които кажа, че живота е страдание. Тоест, в смисъл, когато го приемеш това, че живота е трудност. В смисъл, живота, mm-hmm. не е холивудската представа на блокбъстерите. Какво това, че имаш тия мисли на съмнения, това е нещо нормално. И когато приемеш, че живота, нали, е страдание, ти... Нали, ето и книгата, която ти подарих, силата на настоящето. Мисля, най-важното да си в настоящето, т.е. Да не си мислиш, окей, това действието, което правя в момента, ще ми донесе такъв резултат. Mm-hmm. Не, аз се опитвам, нали, и аз се боря със себе си това, че действието, което правя сега, ми носи удоволствие, т.е. е важно да го направя сега и да не мисля за резултата, който ще получа, т.е. Да. За наградата. Да. А всеки един момент да се опиташ да го наситиш с повече живот. Така е. Между другото, това, че живота е страдание, поражда малко противоречие у мен. Mm-hmm. Трябва да съм абсолютно честен. Аз изпитвам удоволствие от живота. Безспорно изпитвам много голямо удоволствие от живота и дори изпитвам удоволствие от страданието, така да го кажем. Или поне се уча да изпитвам удоволствие от страданието. Да, може би е добре, нали, да дефинираме какво е страдание, защото, нали, така е, да. като поначало, когато използваме някаква дума, т.е. може би страданието е трудност. Тоест, точно така. И съпротивление. Съпротивление е по-добро. И ако имаш по-голямо съпротивление в дадена сфера на живота си, това доста често е добре, т.е. доста често ти така се изграждаш, така ставаш по-силен. Именно. То е като, точно като при мускулите. Точно когато онзи ден разсъждавахме с Ян защо сме се изправили пред тази трудност и двамата стигнахме до извода, че именно тя се е изправила пред нас тази трудност, защото ние сме вече готови да преминем към следващото ниво, да я приемем, да оттласнем штангата заедно, да станем малко по-силни, да надградим и да се развием на следващото ниво, което ни предоставя живота като опция, да кажем. Но живота трябва да бъде и удоволствие. Трябва, между другото, да се наслаждаваш на малките неща в живота е прекрасно. На малките неща в живота. Наистина на малките неща в живота. На това, че сега водим един хубав разговор, на това, че ми подари книга, на това, че после ще отида към нашото студио да поработим там. Изпитвам наистина истинско удоволствие. Това са нещата, които си представях преди 3-4 години, че ще правя. Че ще ме канат хора,
че ще работя това, което искам, че ще... Дори ако искаш, че ще живея в определен апартамент, който искам и си представях в главата, че ще имам определено семейство. Аз знаех как ще се роди детето ми. Знаех, че ще бъде... Ти ме питат, спиш ли добре? Спа чудесно, защото той е спокоен. Аз знаех, че той ще бъде спокоен. Разбираш ли, някак си вътрешно не мога да ти определя откъде, но го чувствах, вътрешно вярвах. На мен в живота не ми върви на игри лотари, но ми върви на неща, които са важни в живота ми. Как си избирам кола, човек? Аз отивам, поглеждам, това е. Качвам се в нея, пала я и знам, че тя няма... Ще трябва само да я обслужа. Вътрешното ми усещане ме кара да избирам важните решения в живота ми по правилен начин. Това като интуиция ли го възприемаш за себе си? Защото нещо много интересно, когато, нали, аз първи път ти писах за запишеме, ти каза, че тогава си, точно тогава си слушал епизода с Ян. Mm-hmm. И все едно нещо мене вътрешно ми каза, сега ще кажа на Борис. Имаш ли го това? Според мен, аз го имам понякога това в себе си, все едно, че в точно определен момент трябва да направя точно определено действие. Така е. Това е. Аз, когато ми написа тези въпроси, т.е. темите, за които би желал да поговорим, аз много се израдвах първо, много ми харесаха, благодаря за което. Оцелил си точно същността, която може би съм и искам, и върху което искам да поговорим. Аз искам да ти задам един въпрос, защото от тогава си го мисля. Добре. Има ли разлика между интуиция и шесто чувство? Ами, аз не мога да... Не знам какво е шесто чувство. Нещо, което се случи, понеже отскоро работя с... Това у нас е мръсна дума, нали, но бизнес коуч. Човек, който да ми помогна за подкаста, за това аз да си определя ценностите сам като... За себе си, нали. С една жена, която не си много разбира, която е огромен професионалист, това, което прави. И един път работихме точно върху интуицията. И е много, много беше странно това нещо, защото ние даже бяхме, мисля, не на живо, през Skype, през Zoom. И тя ми казва, окей, намисли си три теми, които те притесняват. И едната ми я кажи. И да я кажа три пъти. И буквално, в смисъл, казвам я темата, просто се гледаме, в смисъл, не говориш. И е много странно, защото първо тя го направи на мен и после аз на нея като упражнение. И буквално, все едно, понякога думите не са толкова важни в езика. В смисъл, когато ти го видиш този човек и му усетиш интуицията. И буквално аз мога, все едно, като я видя, да кажа, все едно, какво си мисли, как го усеща, буквално какви думи идват в съзнанието. И това интуицията, аз го осъзнавам себе си, че едно понякога усещане в тялото. За всеки е различно. Пример е в корема. В смисъл, буквално, когато дори като усета, че някой е напрегнат или нещо такова, буквално корема ми се стяга. Но не е само при тебе. Тук е. Тук е, да. По принцип си е тук, да. Да, буквално там трябва да бъде. И да, и е много интересно как наистина, аз това възприемам за интуиция. Не знам ти какво можеш да кажеш за шесто чувство и как ти го дефинираш. Трябва да ти кажа, че аз, когато си зададох този въпрос, реших, че, нали, казах си, Борис, е хубаво, може да поразсъждаваш на тия неща, но може и да прочетеш, да видиш какво са разсъждавали други хора над този въпрос. Оказа се, че в 95% от материалите, които открих в интернет по въпроса, интуицията и шестото чувство бяха описани като сходни. Моят духовен ментор е майка ми. Да, абсолютно. Тя е... Аз също съм и нейен духовен ментор. Много е странно. Разговарях с нея по този въпрос. Тя каза, че според нея има ясна изразена разлика между интуиция и шесто чувство. Обясни нейната позиция. Приех я. Казах, викам, добре, ще помисля на това нещо. И започнах да мисля. И си дадох сметка кога най-вече се обажда в бекграунда ми в живота, примерно в последните 5-6 години, как се обажда интуицията и как се обажда шестото чувство. И това, което се замислих, шестото чувство ме е спасявало на няколко пъти от катастрофи. Шестото чувство ме е спасявало на няколко пъти от това да спася мой приятел от
катастрофа. Примерно. Никой няма забравя, щеше един приятел да го бутне рейс, аз въобще не виждах рейс и само го хванах я така и го издърпах. Въобще не го виждах, никакъв рейс не виждах, просто го издърпах и рейса мина. Няма да забравя, съвсем скоро беше, преди около... Миналото лято беше, с моята приятелка се прибираме от Плевен на един завой, съвсем чист, хубав завой, такъв двулентов път. Аз просто вътре ми се каза намали си и дай още в дясно. За да може, просто от завоя излезна камион, който вече го изпреварваше, която беше в моето поле, съответно в моето платно, и той нямаше къде да отиде, аз трябваше да бъда в банкета вече. Аз бях в банкета по честото чувство. Докато... Така какво имам предвид? Шестото чувство е момента, в който неосъзнато идва нещо, което трябва да послушаш и то ще се появи за стотни от секундата и е нещо първично. Тоест, това е, да кажем, връзката с свръхаза по първичен начин. Интуицията е връзката с свръхаза, която ти трябва да тренираш постоянно. Свръхаза може, както искате да си го, преведат твоите зрители или пък ти, дали ще бъде Бог, дали ще бъдеш ти като духовно тяло над себе си, не мога да определя какво е. Но интуицията е нещо, което когато взема като правилно решение за себе си, ми носи изключително спокойствие. По това нещо мога да я различавам. По това нещо се научих да я различавам, защото съм си задал въпроса, бори се сега това егото ли ти е или ти е интуицията? И как да го определяш? Примерно ти си казваш, да кажем, искам да стана по-здрав, искам да стана по-мускулес. Това чувство какво ти носи? Вътрешно напрежение от това, че трябва да го направиш, или вътрешно удовлетворение, че това ще ти донесе вътрешен мир? В момента, в който усетиш вътрешното удовлетворение, май си е интуиция. В момента, в който обаче усетиш вътрешно напрежение, независимо за какъв аспект от живота става, явно е егото. И започнах да слушам интуицията си. Тоест не само започнах, все още с променлив успех, по някой път естествено слушам и егото. Това е невъзможно за мен все още да го преодолея. Та интуицията за мен е връзката с свръхаза и с свръхсъзнанието. Защото Георги, нашите мисли, това съм си говорил с една професорка в университета, никога няма да го забравя, Коско Джамити професор, седнахме да го обсъждаме това нещо. Мислите ни са енергия. Те са електрически импулс. Или магнитен, или електрически, все още науката не може, но ги улавя. Факт е, че мозъкът ни излъчва. Енергията, която ние изразяваме, излиза чрез нашата уста. Устата ни е апарат, който да преобразува един вид енергия в друг вид енергия. Защото думите, звука, който ние изкарваме в момента, е вибрация. Това е вибрация с различна частота. Светлината е вибрация, думите са вибрация. Следователно, моите мисли в момента се претворяват от този апарат тук, звуков, гърлен, в друг вид енергия. Обаче тази енергия отива на някъде. Тя не е просто разнопосочна, не, тя отива на някъде. Фокусира се, именно. Този фокус означава, че моята мисъл, тук даже сега се сещам и за вселенските закони, за които говорихме, че мисълта създава реалността. Именно по този начин моята мисъл, влизайки през звуковия апарат, излизайки през вибрацията от звука, по някакъв начин моделира. Дали моделира съзнанието на твоите зрители, дали моделира теб, дали отива на някъде другаде в някое поле, което се заключва над нашата планета. Професорката ми го наричаше инфосфера. Аз след това не мях. Чувал бях за... Ако си чувал за Акашови полета, за които говорят, че всички звуци и мисли на всички хора се записват в околоземната кора, като магнитно. Не съм го чувал. Тя го нарече инфосфера. Нейният предмет за преподаване беше наречен в университета ми инфосфера и тя говореше за това нещо съвсем свободно с другите професори и преподаватели. Те го приемаха. И аз бях като гръмнат. Нещо, което съм само мислил, че съществува. И просто е било като идея съзнанието. Нямало име, да. А тя ти е дала. Тя вече имаше име, тя говореше за това нещо и казваше,
Тя по този начин обясняваше как, да кажем, на различни учени в различни краища на на планетата, които нямат никаква връзка между тях, им хрумва в един и същи период едно и също изобретение. Да, да, това доста пъти се е повтарял в историята. Точно това ми дойде като мисъл, нали? Тя го обясни, тя ми го доказа. Тя каза, ето, заради това, вика, се случва. И в този момент си дадох сметката, нали, колко силни ние енергийни същества сме, защото ние сме енергия в крайна сметка. Енергията е доказано, че тя само преминава от едно, нали, чакай, ще кажа вещество. Състояние. От едно състояние в друго състояние, именно. Ми да, то е, нали, едно от нещата, което доказва безсмъртието. Интересна истина. Да, зависи как, под каква форма го разбираш. Тоест, как да не е... Да, и точно това е мисълта се едно, нали, може да се превърне в речитатив, в израз. Но нещо, което ти, нали, по-рано каза, че емоциите и чувства са различни неща. Mm-hmm. Тоест, мисълта се превръща в емоция, mm-hmm, която вече се превръща в чувство, защото чувството е по-комплексно нещо от самата емоция. Сигурно е така, но все още не мога да разбера точно как се случва това нещо. Тоест, за себе си много съм разсъждавал на това каква е разликата, но не мога да стигна до изход. В принцип ми интересна темата за психологията и, нали, аз не знам, нали, много точно, но това, което аз разбирам е, че, например, усещаш гняв, който под една или друга форма се натрупва в тебе. И ти, когато не го изразиш, или когато прекалено често го изразяваш по един начин, но това натрупване на гнева и примерно ако се появи някаква друго усещане на срам, те двете неща като малко се смесят, вече се появява някакво чувство от тях. Тоест, те са като тия блокчетата, които изграждат нашите чувства. Mm-hmm. И затова е важно, нали, емоционалната интелигентност на човек да усеща кога, в какво състояние и да намира начин и да го изразява. Да, да. Може би явно тук се получава количественото натрупване води до качествено изменение в случая. Тоест, до изменение в емоционалната среда. Чувствата като натрупване водят до изменение в емоционалната среда на индивида, примерно. Да, може би е така, но наистина трябва да седна да разсъждавам на този въпрос по-задълбочено. Аз много обичам да разсъждавам. Ти обичаш ли да разсъждаваш, между другото? Ми, интересно. Интересно е понякога. Според мен, затова и вие правите подкаста, защото обичате да разсъждавате и да... И според мен, нали, ако стъпа една крачка назад, да се върнем на обществото и защо това определени хора реагират толкова гневно. А според мен, това, че ти правиш определено съдържание, това е супер яко и ако разсъждаваш. Тоест, ако мислиш и ти даваш една гледна точка, аз давам друга, Ян дава трета, Георги Шишков дава четвърта. И точно така всеки един в този кръг и хората, които слушат, може да стане по-добър. Защото ако, например, ако слушаме само Георги Ненов, ние ще получим един тип съдържание. Но ако вземеш от всеки по нещо, ти ще може да се изградиш много по-добре. И затова аз, в принцип, харесвам подкаст, защото те са, в основата са разсъждения. Разсъждения на различни теми. Точно, просто да. Сядаме и си говорим. Вече, нали, всеки за себе си решава колко да бъде подготвен, колко да бъде, нали, фокусиран, или примерно както ние влизаме в една тема, говориме си за друга, минаваме в трета, което на мен лично ми е по-интересно, нали. Не знам при теб как е. Интересно ми е, да. Интересно ми е определено. Разговора ми носи удоволствие, така ще го кажа. Да, и на какво обичаш да разсъждаваш? Зависимост от ситуацията. Много обичам да разсъждавам над... Когато остана сам, да разсъждавам над себе си и над именно тази борба, която ти споделих, която водя със себе си. Когато съм на работа и когато тренирам хора, обичам да разсъждавам над тяхните проблематики, за да мога да дам най-добрия съвет за тях. Когато съм в подкаст, обичам да разсъждавам съответно върху темите. Много обичам да разсъждавам на темата духовно и вяра. Това определено ми е... Ако искаш, може да започнем от там. Мисля, да видим докъде ще стигнем. Да видим. Така, ти кажеш духовно и вяра, т.е. две различни неща. Какво ти определяш като духовно и какво ти определяш като вяра? Много интересен въпрос. Какво определям? Ами, духовно определям същността си.
определям себе си като духовна личност, опитвайки се да излезе извън материята, в която съм затворен. Не знам как ще се стори на... Това не съм говорил на тези теми досега, но... Може само да повториш? Как... Мисля, че... Определям себе си като духовна личност и да се опитам да излезна извън материалната рамка, в която съм затворен. Аз в момента съм затворен в материална рамка. Тялото ти. Именно. Да. Искам да излезе извън нея. По някой път много обичам да си представям, че съм на места, на които ме е страх да отида. Много ме е страх да отида. Ще ти дам пример. Това веднъж го споделих на Ян. Той много се отчуди. Изключително много ме е страх от дълбочини. Дълбока вода. Да си представя, че съм на дъното на океана. Опитвал съм се буквално да си представям, че съм на дъното на океана. Той над мен има 9 км вода. Да видя какво ще е чувството. Ще мога ли да се... Материализираме, ясно, че не мога за момента, но мога ли да си представя какво ще бъде чувството, ако духовно се пренеса там? Как ще изглеждат, тъй като нямаме кадри от там. Как може въображението, моето лично въображение, да създаде дъното на океана? Как би си го представило? Какво би си представило, че съществува там? Друго нещо, което се опитвам да... Именно отново да развивам въображението си, да си представям неща, които не съм виждал. Това ми е много... защото винаги се чуда дали аджеба въображението ми работи като творческо или като по-скоро като нещо, което копира модели, които вече е виждало. Интересно, извиня, че те прекъсвам. Няма нещо. Ти как, мисъл, в твоето съзнание по-скоро картини ли са, т.е. визуални неща или са думи? Защото хората са различни. Човече, срещнах човек, който мисли в математически числа. Всичко вижда в математика. Аз не можах да повярвам. Това беше последния... Айде, няма да издавам всъщност къде съм бил, защото може би човека пък не иска да казвам за кой става въпрос. Аз се мисля във въображение. Мисля в визуализация, в предмети, не в думи. Определено виждам цвет. Примерно той ми сподели, че не може да вижда цветове. Аз бях като шашнат, разбираш ли, за мен. Примерно палитрата на цветовете. Аз виждам всички цветове в съзнанието си. И то до най-малкия детайл. Виждам ги като аромати, виждам ги като... усещане. Като усещане, да, като допир, като всичко. Докато той ми сподели, че аз направо бях шашнат. Примерът, който ми даде, беше, че пространствено разпределя всичко математически. За да може за да си представи средата около него, го я вижда в числа и символи математически. Бях страшно шашнат от това нещо. И в този момент осъзнах какво разнообразие Господи има на тази планета. Нали? Чисто под нашата форма, която сме човешката. Какво от разнообразие сме стигнали. Да, виждам го в... Опитвам се всъщност, защото го тренирам това нещо. Да, но по-лесно си представяш нещата в картини. Да, по-лесно. Аз за себе си съм разбрал, че по-скоро чувам нещата. Тоест, и, примерно, ако ми изкочи нещо, аз по-скоро го визуализирам в думи. В смисъл, нещата, които си представям в съзнанието ми, с едно моят вътрешен диалог, по-скоро е... Не, понякога има картини, но по-скоро повече е с едно като някакъв текст, който се появява. И втория интересен въпрос, който така докато се слушах, беше, че ти това, което, нали, опитваш се да стигнеш от сено, това, че се предизвикваш да се изправиш срещу трудностите, в смисъл, сено срещу най-голямата трудност, която е това, какво ти носи? Не мога да определя какво ми носи. Не знам какво ми носи човек. Носи ми... Наистина не мога да определя какво ми носи за момента. Носи ми да преодолея страха, може би. Искам да... Примерно, защото сме си говорили с Ян за страха от смъртта. Аз нямам никакъв страх от смъртта. Именно заради това, защото знам, че аз съм безсмъртно същество. Може би не съм, но нямам страх от смъртта. Фактите са обаче, че преди имах. Преди момента в палатката имах страх от смъртта. И след момента в палатката осъзнах, че вече е сега тук да получа удар да падна, ще съм щастлив, защото просто живея живота, който на мечтите си. Да, разбираш ли? Живота на мечтите си от отсрещната стая, който ми го втълпи, че мога да го правя. И е факт, че мога да го правя.
преодолявам страховете си. Искам да преодоля страховете си. Това са неща, които са ми важни, защото просто осъзнавам, че така се изграждам като личност. По-добра личност за мен, по-добра личност за семейството ми, по-добра личност за приятелката ми, за всички, за всичко, което ми се случва в живота, ставам по-добър. Един огромен проблем, който имах, ето виж, сега пак ще скоча в друга тема. Всъщност, то пък интересува ли те това? Да, е. Нещо, което надмогнах от доста скоро и което осъзнах, че е било огромен проблем в живота ми, именно срещата ми с тревата, с наркотиците. Това адски много ме е лимитирало. Откакто това нещо не присъства в живота ми, съм като... Растъп пъти повече, отколкото когато присъстваше в живота ми. Да. А преди в живота ми съм смятал, че това нещо ми помага. Интересно ми е, като каза тревата и се замислих, защото аз, нали, съм имал някакви емоционални, психологически проблеми през израстването. Никога не съм прибегнал към наркотици, защото или към някакъв много, много приемен алкохол или нещо такова, защото аз винаги съм имал един, мисля, един заместител на всичко, това е било храната, защото съм бил дебел и аз, смисъл, съм тъпкал всичко, да, което е в мен. Тебе храната не ти ли слушаше по този начин или по-скоро е било тревата? По-скоро е било тревата. Аз това разбрах, че всъщност аз никога не съм имал проблем с храната, аз съм имал проблем с тревата. Тревата, тъй като когато пушиш трева, апетитът ти се възбужда адски много и всъщност се оказва част от както спрях да пуша трева. Аз нямам такъв апетит. Съвсем спокойно мога да си карам на някакви ниски калории, без да изпитвам глад и да изпитвам желание да ям джънк храна, сладка храна и храни, които са вредни за мен. И определено моя явно удушник, заблуждавайки себе си, че това по един вид ми сваля стреса, помага ми да спя, развива въображението ми, дори до там съм стигал. Факт е, че са ми идвали идеи на пушен. Хубави идеи, които сме реализирали и съм реализирал и в живота ми са носили дивиденти. Но реално съм осъзнал, че това е било заблуда. Защото сега в момента идват още по-добри идеи, развивам се още по-добре и нещата се случват по още по-бърз начин, отколкото преди. Да, да, това за идеите пък, не знам, аз пък тръгвам друга тема, е, че... Няма значение, да. Да, сетих наскоро четох биографията на Толкин. Ще си гледал Властелина, Хоббит и цялото това нещо. Хубави филми и книги, да, са. И той нещо, което казва той е, че, нали, той е чел много в 20-те си, в 30-те си. И сякаш тези образи, които, мисля, защото той създава нов свят. Мисля, въображението идва на база информация, които ти трупаш с времето. Не идва от някакъв външен източник, който, нали, ще е тревата, нещо друго. Мисля, аз така го разбирам. Да, да. Най-вероятно. Според мен е така, защото ако искаш да го направиш дългосрочно, нали, ако искаш да се знаеш добре с тялото си, да трябва, смисъл, по-важно е да разбереш процеса, как все едно твоето въображение работи, а не да разчиташ на нещо външно, което да задейства този процес. Абсолютно съм съгласен. Това е така, но имаме и другия пример. Йоза Казимов. Пример ще ти дам. Той откъде е черпил въображение за нещата, които... Фундацията и всичко, да... Аз не съм чел много, даже не съм чел нищо от него, но само съм чул. Той е, буквално, той е визионер на света, в който живеем. Визионер човек, разбираш? И аз смятам, че има два типа въображение. Тоест, аз смятам глупости. Може би така съм чел. Едното е чисто творческото въображение, което ние черпим идеи, така както ти си изрази информация, събираме я и вече претворяваме по друг начин тази информация и съответно това е, така да кажем, събираш и предоставяш вече различни парченца. Докато може би има хора, които черпат информация от интуицията си и може би този вид въображение е така наречените гении, които вече ни предоставят и бутат този свят напред. Защото дори самият Айнщайн нарича интуицията връзка с Бога, връзка с свръхаза, връзка с Вселената. И той самият, защото прочетох това, твърди, че огромна част от гениите, говорим Никола Тесла, говорим наистина като Айнщайн, като
за Казимов, дори може би в модерно време Илон Мъск, да, черпат информация от малко по-дълбоки канали, а не точно тия, които ние, да, черпим. Да, да, и нещо, нещо каза Айнщайн, по принцип, Христо Гешанов, който ти казах в началото, той е писал така биография на, на Айнщайн, която съм чел, нали, и едно от нещата, които аз научих от, от Гешанов е, нали, ние имаме съзнание и подсъзнание. Съзнанието е рано тези неща, които минават през нас, в смисъл, мислите, които са. Обаче подсъзнанието е едно огромно натрупване, в смисъл, едно огромно натрупване на целия свят, който ти виждаш. И, и това е, че ти може да има, има техники, с които ти се едно да помогнеш да настройваш подсъзнанието ти, то да ти изкарва определена информация. Едно от нещата е, не знам дали чул Карл Юнг. Да. Карл Юнг, който, мисля, той от 5-6 годишен получава сънища. Ама получава сънища, които са много, не са за дете, което е на 5-6 години. Да. И, и, и това е, че просто може би има някакви хора, които наистина с едно подсъзнанието по-лесно пуска информацията нагоре и те могат да, да представят в реалния свят. Аз смятам, че това са живите доказателства. Всъщност всеки път се чудя дали хората ще ме помислят за отмъзък, какъвто искате ме мислете в крайна сметка. Но смятам, че това са живите доказателства за това, че прераждането съществува. Защо? Според теб има и се раждат хора с различна степен на развитие. Факт е, че в нашия свят обществото, средата изключително много ни моделира. Но има деца, които просто се раждат и той е гений. Той знае да свири на пиано, знае да мисли, да, знае да общува, да, знае да... Именно това са... Това за мен лично са живите доказателства, че ти чрез натрупване в животите си, които преминаваш един след друг, един след друг, стотици, може би са дори хиляди животи, които преминаваш, натрупваш тази информация в това подсъзнание. Научаваш се как след това вече все по-бързо да достигаш до нея, все по-бързо да достигаш до нея, все по-бързо да достигаш до нея. И веднъж вече се раждаш 5 годишен и вече избухваш. Сънища всичко, буташ света напред и го движиш по-напред. Това лично е мой извод. Може това да е, е така, може и да не. Интересно, не, не, съм, не съм го поглеждал тази гледна точка. Разсъждение, което има, има логика в него, нали? Много обичам логичните неща, човек. Мисля, нали, това, това си такова причинно-следствена връзка от дали е докато. Трудно, това не мога да кажеш. Естествено, че не мога. Не мога да кажеш. И но... тук идва вярата. Да, да, да се свърна, какво, какво мислиш ти за вярата? Мисъл, какво за тебе е вярата? Ах, вярата в момента в живота ми е всичко, човек. Наистина е всичко. Вярата е... Вярата е силата, която ме мотивира да, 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 да работя и да... И да продължавам да путам себе си напред. Вярата, че мога да оставя да стигна, да, да изпълня мечтата си, която ти казах с последната глътка въздух, че ще съм оставил следа. Но не просто следа. Не, не просто да кажете, просто че ще съм помогнал на това общество да е една стъпка по-нагоре, като цялостно като общество. Вярата в семейството ми, вярата в екипа, вярата ми в Ян, вярата в Бог, ако го искаш да го наричи, вярата в свръх, вярата в себе си. Вярата в моя живот в момента е абсолютно всичко, човече. Давам изключителна сила и мотивация да вървя напред. Трудно ми е да си представя живота си без вяра, но дори така бих го приел. Защото и това е вид вяра. Да вярваш, че ще се справиш и без вяра. Защото по някой път може да се случи така, че доказателствата, че вярата съществува, да липсват. Да. Може да се случи. И трябва да го приемаш, че... Да извървиш този трудния път. Трябва ли ми? Точно така. И да се случи не случайно в онази книга, която въобще не харесвам, кой знае колко, Библията. Е, там е написано. Блажени за тези, които видяха и повярваха. Ваш по-блажен са тези, които не видяха и пак повярват. Тази книга е писана преди много... Чел ли си Библията? Не изцяло. Вчера си мислех на този въпрос. Викам, подявахте, Бориса, защо не си прочел изцяло Библията? Да, много интересно. Пак ще се върна към Гешанов, но този човек има много интересна история, защото 40 години е бил атеист.
Ама е бил атеист, атеистът, смисъл от най-тегавите, който той си е бил и учен и всичко. И в един момент, смисъл през този период 7 пъти прочита Библията. Ама е прочитал от буква до буква. От кора до кора, да. От кора до кора. И в един момент просто той все едно приема всичко това. Смисъл и нали, не съм запознат с труда, нямам по-скоро кам като някакво странично мнение, че сякаш важното е да седнеш и да прочетеш сам това и да, според мен това е за всяка сфера на живота си. Ако искаш да изградиш мнение за нещо, трябва да познаваш първоисточник. Тоест, ако искаш нали, да изкажеш компетентно мнение, например за християнство или нещо такова, трябва да си почел Библията. Mm-hmm. И трябва да кажеш, това не го харесвам, защото да. и развиваш жадна да. Тез. Но е важно да имаш пълния контекст на този труд. И да не го гледаш като нали, научно, като изследване, а да... Защото ако го правиш това, аз не съм я прочел още, но е важно да малко се едно като нещо като художествена литература да четеш. Да, защото това може да е като морален компас. Това не е и нравствен компас в нещо такова. Това са истории. Нали, както ти в началото каза, че това е писано преди 2000 години. Да видиш времето, за което е писано и защо е писано по този начин. Точно така. Въпреки че аз не съм чел изцяло Библията, чел съм откъслечни разкази от нея, смятам, че... Ето сега ще изкажа малко некомпетентно мнение. Смятам, че тя е писана именно за онова време, за да може да накарат хората да следват някакъв канон, който да ги въведе в добродетелите. Защото преди 2000 години, ако живеехме с тебе, ние щяхме да сме на... Може би нямаше да оцелеме до тази възраст, която сме. Да. Разбираш ли? Войни, убийства, незачитане на човешкия живот, снижен до живота на един микроб. Ето, робството е основна тема и Библията и... Именно. И по някакъв начин мъдри хора са искали да дадат познанието на хората под формата на приказки. И са се събрали... Какво беше това? Нещо отвън. И са се събрали и просто са решили по еди какъв си начин да фундаментално да го внедрят. Да, но нещо интересно, което съм си мислил, хубаво, нали, това е така, това са приказки. Mm-hmm. Да кажем, че са приказки. Но как тези приказки оцеляват 2000 години? Каква е причината те да бъдат и до голяма степен много от нещата да бъдат общо валидни? Като история. Ами, защото отново се... Тук ще се върнем на това, че на Земята се раждат явно хора с различна степен на развитие. Казвам, че на Земята реално се раждат хора с различна степен на развитие, които трябва да преминават и да учат всичките тези уроци постоянно. Тоест, има хора, които се раждат, научили вече уроците, други, които обаче се раждат и все още не са научили. И те тепърва приемат това знание. Дали е така или не, не мога да кажа. Дали то е фундаментално това знание, също не мога да кажа. Но е факт, че живота на Земята се променя в положителна насока през вековете. Това е факт. Обаче забележи не навсякъде и не равномерно. Да. Имаме Европа, Стария свят, където тук вече ценим живота. Ценим изкуството, ценим достиженията на човешкия ум, на психиката. Имаме и Азия. Имаме и Африка, където нали, арабския свят, който между другото там много странни неща се случват. В арабския свят реално е допреди да влезне радикалния ислям, реално той е бил водещия свят. Умният свят, ценящ изкуството, ценящ науката, математика, религия и така нататък. Развитието на човешката личност. Да, и оттам е много, много бележити личности, например като Авиценна, който е бил един от най-добрите лекари за времето си или нещо такова. Но
Да, това е много интересна тема и по принцип за арабския свят. И аз съм чел съм различни неща на тази тема. Например, има като хроники за времето, когато се случват кръстоносите походи. Това е около 12 век, мисля, че не съм сигурен. Но тогава наистина арабския свят е много развит. В смисъл, хората, които пишат, наистина оставят големи трудове. И идват тогава Европа е първобитен строй. Точно така, първобитен строй. И те описват неща като човекоядство, такива неща от европейци, които нали, ние не можем да си представим. Живели са в землянки. Да. А арабите в дворци. С уникална архитектура. Да, и по принцип едно от нещата, които може да си даваме сметка, нали, това, което се случи с бежанските кризи, всичко това, с арабската пролет, с това, което се случва в Близкия изток, е, че това, когато е започнал в Афганистан още 90-те години, първо Русия влиза там, после щатите влизат там. Mm-hmm. И това е една от причините, защото те при това са били светска държава. Mm-hmm. Това е една от причините западния свят да има огромна намеса в това, което се случва там. Така е, да. Така е. Извинявай, само мога ли да погледна телефона, защото имам зелена зона и не знам дали я за колко време съм я платил просто. Ма е за час? Или? Трябва да е за два. Аха, я да видя до колко е. До 2.25 е платена, точно още. За колко часа? Два. Аха. И пет. Да, и... Извинявай. Да. Докъде бяхме стигнали, по-скоро си говорихме за... Може би за различието в света като цяло, че нали, ние като сме в Европа си имаме една гледна точка, mm-hmm. но света е много различен. Нали, защото Европа и щатите са едни отрасъл, Африка е друго, Азия е трето. И да. Така е. Така е наистина. В света е много разнообразен и водещите култури се сменят доста често. Въпреки, че в нашия рамков малък живот, който ние забелязваме, не изглежда така, но всъщност горе-долу ти самия даде като пример, нали, Европа, арабския свят преди, горе-долу на 5-6 века те се изменят. Да, 5-6 века те се променят. Той чисто е срещу, например, как Римската империя била, после пада и така. Преди Римската империя, Месопотамия, Египет. Това са били култури, които... скоро ми попадна един подкаст, в който се смееха на достиженията на египетската култура и как, видиш ли, хората не са били ходили в Дубай, за да видят какво строителство има. И до ден днешен няма строителна компания, която да може да построи пирамидите. Абсолютно. Те могат да ги изкопират с материалите, които сега в момента имаме. Но с материалите, които са строени тогава, до ден днешен не могат да изкопират тази архитектура. Никакъв. Как се е случило това нещо? Защо са построени по този начин? Какво символизира Сфинкса, който е доказано, че е строен още по-рано от самите пирамиди? Това са, нали, все неща, които аз съм сигурен, че има информация за тях, но тя всъщност не се дава по проста причина, че хората няма да могат да я осъзнаят и да я приемат. Не знам. В Ватикана има много тайни. Еми, там принцип е много заключена информация, нали? Но, но не знам, възможно. Имах преподавател Карталов, който е единствения българин, не само българин, и един от малкото хора на десетилетието, който е бил допускан до съвсем бегли първите коридори, за да опише няколко от трудовете на ватиканските подземни, така ватиканската библиотека. Казва, че той беше абсолютно сигурен, че всичко, което се смята за изгоряло в Александрийската библиотека, се държи във ватиканската.
И до ден днешен. Да, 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 възможно е. Така че знанието, между другото, е в библиотеките. Знанието не е в интернет. Да, нещо, което си мисля последните дни, защото ние си говорихме, ти кажа, че си започнали да четеш художествена литература. Mm-hmm. Но нещо, което си мисля, нали, подкастите са супер, но информацията не е толкова задълбочена, колкото е, за да не. Е хубаво е да, нали, от ентертейма, от образователна гледна точка, да видиш различни гледна точки. Но ако искаш да станеш специалист в нещо или да станеш много добър в дадена сфера, трябва да си намериш и други източници на информация, които да са по-задълбочени и по-фокусирани. Точно така. Интернет, това не е моя мисъл, това е пак мисъл на моя преподавател. За съжаление, доцент Колчаков, който почина, за съжаление, преди година и половина, заради страхотна експедиция, която провежда в Чернобил, но там заради радиацията след години почива. Той казваше така: интернет е страшно широка, но много плитка информационна река, в която младите в момента, т.е. младите, в която хората в момента се дави. Много хубаво. Наистина е широко, море от информация, но е плитко. Просто е плитко. Искаш ли да влезеш в дълбочина? Библиотеките, книгите, много четене, много изследвания и тогава може би намираш първия сантиметър от пласта, в който трябва да се заровиш. Да, да, да. И това е абсолютно. А какво четеш ти в момента? В момента си развивам, най-вече искам да развивам дейността, която... Като художествена литература ли ме питаш или всъщност? Какво четеш? Защото аз съм се замислял, нали, защото не знам, нали, си ги вижда, примерно, нали, пише CEO на дана компания, четеш и все книги, такива неща, да прочетеш толкова книги, все едно, за да... Да покажеш, че си ги чел. Да, но аз се опитвам да чета неща, които са ми полезни, които да, mm-hmm. да знам, че като прочета примерно 10 книги в тази тематика, ще стана по-добър в това. И това е нещо, което аз искам да правя. Значи, Така, сега ще ти кажа, не като книги, а като автори, кои са най-много са ми повлияли в живота. Наполеон Хил е повлиял за мен личностно развитие, от моя гледна точка. Наполеон Хил е дал всичко още при 100 години. Да. Но... Смятам, за мен, което ми помага, и Дейл Карнеги, може би това са двамата. Да, и Дейл Карнеги, може би да. Там няма да казвам точно книги, всичко на тези автори, защото те влизат и в дълбочина. Наполеон Хил има много лекции, които доразвива, които са странични от неговите книги, могат да бъдат намерени, има ги дори на български, в които влиза в дълбочина. Художествена литература, напоследък чета фентези романи. Нямам представа защо. Никича, моя ментор, който е ментор от гледна точка на Никича и Вената, те са наши ментори от гледна точка на това как да структурираме и да правим неща в YouTube. Uh-huh. И не само, разбира се. Той много ме запали. Той написа книги, които са фентази романи, които ме зарибиха по фентазито. Страхотни книги. Той там създава съвсем въображаеми светове. Уникални книги са. Много ми помогнаха. Много ми помогнаха да ме насочат към художествената литература. И това, което в момента пък най-много чета и на което отделям на всеки ден по 1-2 часа четене, е именно за да развивам моя професионализъм от гледна точка на треньорството. Това как работи, биохимични, биофизични процеси в организма. Това е нещото, което в момента съм се задълбочил да чета. Да, първото нещо, което е според мен при теб е... При тебе фентазито е интересно, защото ти, нали, ти каза на първата стъпка, че ти си представяш картини. Mm-hmm. А там в фентазито за тебе е чудесно, според мен, защото ти си представяш новия свят. В смисъл, ти имаш нужда от това. Имам, да. Аз трудно чета фентази, защото понякога тия неща ме изморяват. В смисъл, mm-hmm. все едно да си представям. По-скоро, ако чета като изрази, като тия неща, много по-лесно. Mm-hmm. Тоест, не този тип литература. Това е едно от нещата. И второто е, какви източници за това, с което се занимаваш, търсиш? Ами, какви източници? Брат Шонфелд, 3D Muscle Journey. В момента даже мисля, ще запиша техния курс за треньорство. Mm-hmm. Искам да го мина от до.
Биолейн, задължително. Биолейн е... Тоест, следиш тренда в това, с което се занимаваш? Определено, да, да, определено следа тренда, определено следа научните изследвания. Нали, основата на хипертрофията на Брад Шонфелд е книга, която трябва да бъде... Тя е фундамент като за един треньор. Естествено, разчитам и много на опита си. Човек, опита ми помага адски много. Определено смятам, че научно обоснованите изследвания в дадената сфера са стъпалото, на което трябва да се стъпи. Но опита на един треньор с различните индивиди и как те минават през процесите е много важен. Това също ми е фундамент, който в момента много разсъждавам над него. Буквално разсъждавам, разделям клиентите ми на различни типажи, разсъждавам и над генетиката. Защото забелязвам, че хора с сходни черти в лицата и не само в лицата, имат сходни генетични потенциали. Mm-hmm. Буквално. Широчина на пръсти, стъпала, крака. Китка. Това са неща, които са известни. Китка и така. Това са, тези са известните. Но ако търсиш твои модели. Точно така. Търсят мои модели. Забелязал съм, примерно, че хора с еднаква форма на пръстите на краката, което е много странно, имат еднакви сходни черти в лицата, което ги насочва към еднакъв сходен генотип на мускулатурата. То на мускулатурата или на скелета? На мускулатурата. Ага, например, както е за... Къде е, точно така, къде е захвана? Точно така, ага. Точно така, да. Това са си чисто мои наблюдения. Харесвам да чета наблюденията на другите хора, но аз искам да правя и чисто мои наблюдения, над които да разсъждавам, над които буквално искам дори да с времето, това сме го говорили с Ян, да правим наши собствени научни изследвания, които вече да подлагаме определени групи хора на български, в българския генотип, българския генофонд, защото ние се различаваме от американците, различаваме се от англосаксонците, различаваме се от славяните. Искам да вникна и в тази дълбочина, но ще ми трябва много време. Много време ще ми трябва, за да изпълня всички тези мечти. Да. Едно от нещата, които ми изкочи, е, че нали, преди си говорихме за мисъл и за действие. Mm-hmm. Според теб важно ли е да действаме, когато имаме нещо? Мисъл, когато някаква идея ти дойде, да действаш и опита вече... Защото опита се трупа. Няма как да седиш отстрани и да гледаш и да натрупаш опит в дадена сфера. Точно така. Но по някой път, тук пак има поражда противоречие в мен. Определено трябва да се действа, но по някой път забелязвам, че добре е да оставиш дадена мисъл или идея да отлежи. Не мога да разбера защо е така, но по някой път се ражда дадена идея, но ти все още не си готов да я реализираш. Чудесно е, оставяш малко да поотлежи, трупаш опит, и в този момент вече, в един момент някакси се става така, че ти вече си готов за да я реализираш и тя отново се връща. Поне при мен това работи. С отлежаването на идеите. Да, да, със сигурност това е важно, за да... Защото понякога, нали, то ако остане във времето, значи mm-hmm. това нещо е стойностно, в смисъл, ако отлежи. И другото нещо, което като те слушах е, нали, ти смяташ да запишеш курс и това. Mm-hmm. Според мен това е едно от нещата, които ще ти помогнат да не егото от гордостта да не расте, защото ти се срещаш с хора, които знаят повече от тебе. И според мен това е най-добрият инструмент, егото да е ниско, да се преизвикваш постоянно, да кажеш, окей, ще направя това, ще направя ново нещо, да си в нова сфера, в която нямаш никакъв опит и ти се учиш. Точно така. Пример ще ти дам, нямам опит със знанието на езици. Човек, загубих 29-30 години от живота ми, без да науча езици. До някаква степен малко руски и малко английски. Затова в момента чета всичко само на английски, за да мога да обогатявам и средата, да обогатявам езиковата си култура в това отношение. Защото осъзнавам, че това много ми пречи в развитието ми. Да. И именно заради това все още искам още малко да го импрувна, да го подобра, за да мога вече да си запиша курса, за да мога реално да разбирам за какво става въпрос, защото като платиш примерно $6,000 за някакъв курс, трябва да имаш представа, нали, как да го... Да, и тук вече ти мисли, си имаш и това, че си вложил средства и си още по-нахъсан да влезеш в нещата. Ай, и не само, че си по-нахъсан,
че ще можеш да помогнеш на по-голяма група хора. Защото за момента се лимитирам да помагам на хората, на които мога да помогна. Защото има групи хора, на които не мога да помогна. И го осъзнавам, и аз не се наемам да работя с такива тип клиенти. Тоест, за себе си знаеш, че знанията ти стигат до определена сфера. Именно, именно, до определена. Ето, съвсем скоро ме попитаха как бих работил с хора, които са в неравностойно положение. Аз казах, че не мога да работя с такива хора. Просто не се наемам, защото би било грешка от моя страна да залъгвам, че мога да дам стойност на хора, на които не мога да помогна. Да, да. Това не е правилно. И... важно е да знаем и границите, където да не, да не, така да не спекулираме със знанията, които имаме. Точно така, точно така. Абсолютно, това е много важно. Това е много фундаментално важно, защото, защото така просто ще допускаш грешки, а тези грешки ще рефлектират не върху, само върху твоя живот, ще рефлектират върху живота на други хора. Да, и това ще рефлектира върху това, което ти правиш, защото ти ще изгубиш доверието в общността на... Именно. Според мен ти ще изгубиш доверие в себе си, защото като видиш, че не се получава, спада увереността. И ще загуба и вярата в това, което правя. Което може би ще е най-големият удар, който мога да получиш. Точно така, точно така. Абсолютно. Нещо, което ми е интересно, как с Ян, ти казва, нали, че имате спорове и тези. Да. Как, в смисъл, как се напасвате един друг, защото е много важно да имаш човек, с който да работиш нещата, които правиш. И да имаш доверие този човек това партньорство да остане във времето, и колкото по-дълго градиш с даден човек нещо, дали ще е професионални, лични отношения, толкова по-естествено се получават нещата. Как отначало изградихте? Ами как го изградихме? Паснахме си като личности, паснахме си като визия за това, което искаме да правим. Може би имахме и до някаква степен сходна енергия и мотивация и желание за общи цели. Трябва да ти кажа, че реално аз избрах Ян за партньор, защото Ян не ме познаваше. Тоест познаваше ме бего, но аз, когато реших с какво искам да се занимавам, още преди да съм се свързал с Strong & Shred, бях си набелязал няколко екипа, към които искам да работя. И си дадох сметка. Борисе, не как да си избереш екипа, с който искаш да работиш. Не с тези, с които какво можеш да получиш от тях, си избери. Избери там, където ти можеш да бъдеш полезен и където можеш да дадеш и да допринесеш до развитието на този екип. Сметнах, че екипа на Strong & Shred е точно където мога да се впиша и да внеса стойност. Усетих ги като хора, свързах се директно с Ян. Тук беше момента да предприема действието. Нали, имаше мисълта. Mm-hmm. Свързах се директно с Ян, предложих му среща. На тази среща отидох, научих се как да водя преговори. Защото това беше среща с преговори. Момент, в който аз трябваше да предложа своята услуга, без тя да бъде поискана. Излезнах, казах, мога да направя това, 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 това и това. Това ще допринесе за наш като екип, ако се случи така, така и така и така, как виждате нещата, момчета, и оттам натам започнахме, нали, напаснахме се и започнахме. Как решаваме? Има една страхотна мисъл, че ако в един екип по двама човека, да кажем, и двамата мислят по един и същи начин, то един е излишен. Това е нещо, което и на двамата много ни харесва, защото ние мислим по различен начин. Той е много творческа натура, има много визия за това как видеята да изглеждат, как да се случва едитинга, дори и как да бъде подходено към различни сценарии относно, да кажем, някои от поредиците, които работим. Аз пък имам друг тип визия, как да работя с клиентите, как да продавам нашата услуга, как да я промотирам и как тя наистина да носи стойност на хората. Смятам, че работим добре. Смятам, че работим отлично. Не работим добре, работим отлично. Истински благодарен съм, че имам човек като Ян до себе си, защото той освен мой бизнес партньор и много добър приятел, който ми помага да се справям с много трудности в живота ми, които по някой път аз не забелязвам, че съществуват. Да, много е важно да имаш човек до тебе, който да освен професионално да мога да
Да стъпиш на него, смисъл. Не да стъпиш, а да... Бе, направо да по някой път да, ти се, да си ти даде едно рамо, да си те даде... подпре. Да. Да, да, си, да ти е по някой път и като патерица. Ние, между другото, забелязваме една много интересна връзка, защото винаги в определени етапи от годината, да кажем, да разделем годината на няколко етапа, да кажем 4 по 3 месеца, винаги и двамата сме в... Когато един е в пик работен, другия е в емоционален, примерно емоционален пик и работен пик, другия е в емоционален спад и емоционален и работен спад. После, когато другия започне да взима инициативата, се получава едно изравняване и се получава, че, примерно аз да кажем, спадам като ентусиазъм, спадам като емоционално обвързано с проекта, което е много готино, защото така винаги има някой, който да дърпа. Никога до сега и двамата не сме били в пик. Нещо, което е много интересно и за което сме се сядали да говорим много пъти с него и сме достигали до извода, че всъщност, щом така се случват нещата, значи така трябва да се случват и това трябва да го приемем. И това, е вашия, в смисъл, това е вашия модел на работа. Това е нашия модел на работа за момента. Разбира се, и двамата не изключваме възможността той в даден момент да се промени и да бъде по различен начин, но в момента е така. Докато нещо работи, не го променяш. Общо взето е... Ами, то тази промяна при нас става не толкова в отношенията ни, не бих казал целенасочена, тя просто се случва. Иначе ние работим нон-стоп, за да подобряваме визията, за да подобряваме средата и за да подобряваме проекта си. По някой път с променлив успех, по някой път с голям успех в положителен аспект, по някой път не с толкова, но и двамата сме много благодарни. Това е нещото, което много ни свързва, че и двамата сме изключително благодарни, че това се случва. Това се случва, да. И то просто, не просто се случва, ами се случва така, че да получаваме тези съобщения, които ти съответно вчера си видял на стори. Това е наистина страхотно е, чувството емоционалното е невероятно, но трябва да останем хъмбъл и стъпили на земята здраво, за да можем да продължим да помагаме. Какво ви дава подкаста? Подкаста ни дава възможност да се срещаме с адски много хора, които с които искаме да се срещнем. Подкаста ни дава възможност да показваме нашата същност извън контекста на спорта и на това, с което по принцип се занимаваме. Успява ли да така да мисля, да си нази помага да се развиете ментално и да придобиете нови гледни точки? Подкаста ни дава изключително много. Точно както каза ти, развиваме се ментално, придобиваме нови гледни точки, но най-вече, честно казано, за този момент ми дава възможността да общувам с много различни хора, за което ми е много приятно. Защото трябва да ти кажа, че средата ми, въпреки че се промени за тези 4 години, реално много хора напуснаха тази среда. Mm-hmm. Тези, които съм считал за близки или не чак толкова, но са били част от тази среда, изчезнаха. Буквално в момента мога да кажа, че съм обиколен с 2-3 приятели до там. И съм се чувствам супер щастлив от това. Не ме разбирай погрешно, че примерно ми липсват такива неща в живота. Не ми липсват. Тези, които са там, са точно на мястото и са точно за това. И е важно да са там. И е важно да са там, да. Подкаста помага ли ви да успяте да слушате по-добре? Защото според мен това е едно от нещата, които на мен лично ми е помогнал. Да се науча да слушам по-добре, защото за да мога с теб да проведем един добър разговор, аз трябва да слушам. Аз трябва да хвана тези думи, които са важни за тебе в изказа, в всичко. И другото нещо е, че ти сядаш с човек и примерно 2 часа си говорите, ето ти си погледна телефона само за да си, нали, си познаеш зоната. Да. Но аз следим и водим разговор, който достига до дълбочина, което е супер важно, защото в ежедневието си това не се случва. Не знам, нали, примерно дори си с някой близък човек, вие сте си на телефоните, което в един момент е отнемащо от една гледна точка и не може да достигнеш до... Не достигаш до дълбочината в отношенията по него. Това е нещо, в което ме хвана. Втора година подред си поставям за цел на нова година да стана по-добър слушател. Ако щеш ми вярвай, това е нещо, с което се боря все още. Осъзнавам, че мога да бъда много по-добър слушател. И осъзнавам, че да си добър събеседник, всъщност се крие в тайната е да си добър слушател.
Трудно ми е, променлив е успеха в тази битка. По-скоро бих казал, че що ми е вода втора година, явно съм решил, че тази, не съм се справил миналата. Да, така, че... аз лично го гледам от тази гледна точка на това, че съм вас слушател и забелязвам и промяната в теб, защото в началото понякога по-скоро говореше повече. Mm-hmm. Като сега си много по-способен да изслушаш човека и да хванеш точките и да развиете разговор, което е страхотно. Благодаря ти, явно, значи все пак това, което съм си поставил за цел, явно до някаква степен се реализира, но мога да бъда още много по-добър. Смятам, че мога да бъда още много по-добър и смятам, че това ще допринесе за... И за проекта, и за... Как го виждате? Как искате да го развивате? С хора по-скоро от спорта или с разнообразие да има? Аз лично искам да го развиваме с разнообразие, но и хората от спорта могат да допринесат до адски много за това. Един от изключителните, т.е. два, когато беше този човек, който е станал европейски шампион по штанги, да. Това беше страхотен епизод. Да. Забравих момента, за което се извинявам, но не си... Аз също, за което се извинявам. Да, но беше ми интересно, че ти тогава така... А штангите са нещо, което ти е било интересно като спорт и... Това е спорт, който по принцип си е наш, смисъл български спорт сме имали много успехи. Трябва да ти призная, че в този разговор интересното нещо ми беше Иван Абаджиев. Иван Абаджиев е изключително енигматична личност в българския спорт. Той е изключи допинга, изключи... Той е бил не... Как да ти обясна? Той е гледал баба си как жене на нивата и е пресъздавал как, защо тази жена може да жене от 5 сутринта до 9 вечерта, а спортиста в тренировката не може да се отдаде по същия начин. Той е търсил тези аспекти, той е търсил по невероятен начин своите спортисти. Той е следвал бащите им, дядовците им, прадядовците им, гледал генетично, оттам идват тия идеи, с които ти говорих за краката, за просто изключително много... Много малко информация има за Иван Абаджиев. Много малко информация има. Роял съм в библиотеки човек за Иван Абаджиев. Много време, за да мога да... за да изуча неговите методи. Реално, абсолютно честен съм, аз приложих върху себе си това, което той приложи в штангите, но от гледна точка на бодибилдинга, за да постигна за година и половина трансформацията, която направих. Mm-hmm. Да, защото ти си казал, че си тренирал дворазово, по-интензивно си тренирал. Тоест, това е било все едно от натрупвания, които си направил познания от него. Точно от там. Първо беше Илон Мъск, от който чух, когато изоставаш, работиш два пъти повече от другите, за да ги настигнеш. Mm-hmm. После беше, се появи в живота ми Иван Абаджиев, който каза, няма да го забравя, има едно в YouTube, едно 3-часово негово интервю, което съм изгледал силно 10 пъти, за да вникна всяка една от думите му. От там той каза, влизам в залата, общо наш 5 тона на момчетата, които дигат щаните. След 6 месеца общото наш беше 60 тона на щаните, които те дигаха. Това беше разковничето, защо се промени българския спорт и българските щанги. След това идва Нешка Робева. Тя взима този модел. Естествено, че не го претворява с штанги в гимнастика. Да. Тя го претворява по друг начин гимнастиката. Смазваме. Хваща модела. Смазваме ги. И тук не говорим, че тя има да избере от 100 състезателки 5. В Русия имат да изберат от 100 000 състезателки 5. И тя ги смазва с този модел. Буквално. Значи, щом работи там, щом работи в леката атлетика, щом работи в штангите, щом работи в художествената гимнастика, значи работи и за тук. Давай, бори се, опитай го. Не казвам, че трябва да го прави всеки. Не всеки може да го понесе, по принцип. Именно. Аз имах за цел да го първо да го опитам за себе си, второ да видя как ще действа. Пълна вяра му имах. Знаех, че ще се справя, усещах го, бях настроил психиката си за това. Тогава нямаше камери, нямаше снимки, нямаше Strong and Shred. Тогава просто беше бори си залата. Нищо повече. Бачкане. Зверско бачка. Сутрин отиваш на работа, чакаш обедната почивка, 12 без 5 се изстрелваш в залата, от 12 до 12 до 1:30 зверска тренировка силова, в 1:30 се сяда, яде се, до 2 часа хапваш, 2 часа започваш, работата ми позволява да чета, IT съм, в
буквално да. Когато имам проблем. Да. Ти, да. Да, работата ми позволява да чета на работа, чудесно, до следващата тренировка имаш 3 часа и половина, четеш информация. В 5 и половина, втора тренировка. Смазваш се, в 9 вкъщи, леглото, спиш, ядеш, на другия ден също. Възстановяваш се, продължаваш. Точно така. Но всичко под час, храната под час. Това беше много странно, защото цялата зала е така седят и ме гледат. Аз си нося кутията, чакам определения час да стане тайминга на храненето. Правих го, за да мога да изпитвам глад в определените моменти, да настроя циркадните ритми. Съня също в определен час. Всичко под час. Даде ми дисциплината. Даде ми възможността да видя, че това нещо работи. Благодарен съм на Бог, че се опазих от контузии, но не се опазих от контузии, защото го правих нецеленасочено. Аз избягвах всички други спортове, в които можех, знаех, че мога да бъда контузен. Футбол, няма да ритам, пичове. Еди, какво си? Не, няма да го правя, пичове. Аз мога се контуза. Изпълнявам дадено упражнение. Усета ли най-малката болка? Ще го замениш с друго. Трябва да измислиш така, че да не натовариш меките нали, тъкани, да не натовариш стави, да не натовариш китки. Снимаш се отстрани. Гледаш как изпълняваш. Движиш ли се като крик в пространството или се движиш както трябва? Защото движението в пространството ни трябва да бъде като люлка. Нашите стави са така разположени в тялото, че да изпълняват люлчести движения, а не крикови. Люлчестите движения, нали, лежанката, това за което се обяснява тази парабола, тя е супер елементарна. Просто тялото не се движи така, то се движи ето така. Плавно. Плавно, като люлка. Същото и при клека, същото и при всички други движения. Фактите са, че до ден днешен, вече четвърта година, вече не тренирам дворазово. Усетих и минусите на това нещо, стигнах нивото, което визуално искам да бъда, защото аз честно ти признавам, повече не искам да раста. Нито искам да ставам по-мускулест, нито искам да ставам... В момента единствено преминавам през някое друго кътче, за да мога да поддържам физиката си и се чувствам добре. Ти като си преминал през един сериозен кът за фотосесия, вече нещата се променят, ако направиш ревърс, смисъл, ако се върнеш добре, вече си окей, смисъл, няма нужда от такива екстремни ситуации. Да, точно така. И този метод ми донесе своите резултати за тези 2 години. Понесох критиката във фитнеса, всички ми се смееха. Аз бях 110 кг и тренирах така от ден първи. В момента с пълен респект и уважение поднасям към хората, които се смееха, защото е нормално, може би и аз на тяхно място бих възприел така човек, който... Да, ако видиш човек, който прави твоите неща... И ти казва, нали, пича, стана, аз се подготвям за фотосесия и след още 2 години ще уча всички на това нещо. Защото аз им го заявих директно. Поднасям, нали... Абсолютно уважение и респект към тези хора, въпреки че всички сега в момента ме уважават и ме респектват и се допитват до мен за тези неща. Нормално. Да, а интересно е за Иван Абаджиев. Според тебе, защото той е останал такава енигматична фигура, която не се знае. Той ли го е търсил този ефект? Или аз една от другите ми мисли, която една от болките лично моя е, че българският спорт в момента е на дъното. Цялостният български спорт е на дъното. И според мен, аз си го казвам, според мен ние като народ в момента нямаме спортна култура. Мисля, ние не обичаме спорта. Цялостно, нали? И какво е твоето мнение за, нали, за българския спорт? Защото виждам, че се интересува от хора, които са така ключови фигури. Българският спорт е на дъното, защото не само защото той е на дъното. Да, държавата ни като цяло, за съжаление, не е в най-цветущото си положение, но това е така не защото някъде далече от нас нещо се случва и ни поставя в тази позиция, в партер, в борбата се нарича, а защото ние сами се поставяме в тази позиция. Не е проблема някъде далече. Проблемът е, че ние сме страхотни личности, но невероятни индивидуалисти. Много мразим да вършим нещо в групи, в общности и това да работиш като индивидуалист е характерно за великите народи. Колко малко македонски ще прозвучи това сега в момента, но тъй като сме забравили какво е да сме група, е време да стъпим малки крачки назад и да пренесем сега този индивидуализъм в работа за благото и за обществото. Именно за това самия съм приел за лична мисия, че ще работя за обществото. Не работя за пари, не работя за
Много силно звучи това и го разбирам в съзнанието на хората, че аз материално имам всичко, което мога да си пожелая. Карам нормална кола, обличам се с приятни дрехи, не ми трябва повече. Ползвам най-обикновен телефон за 300 лева. Това е, не ми трябва, това ми върши работа, точка. Оттам натам материалните ми придобивки, да, с времето може би ще растат, но те ще растат единствено с цел да подпомагат това, което действам и правя. От тук натам съм решил, че ще работя за обществото. Това ме прави щастлив, това е. Смятам, че по този начин заразявам други хора и те да работят за обществото и така да създаваме общности като ето тази, която правим тук. Георги Ненов съм сигурен, че прави абсолютно същото нещо. Да. На 100%. Той ме зарази с, това, с тази идея. Той ни зарази и двамата. И ето сега сме тук, правиме. Ние ще заразим други хора и така, човече, ще моделираме това общество и ще видиш, че накрая ще имаме успех. Сигурен съм, че ще имаме успех. Да, важно е, тоест важно е да се в момента, точно ти го каза, да се върваме някои стъпки назад като общество и започваме да водим искрени разговори, mm-hmm. на първо, да сме искрени, да. Във всичко, което правим, нали, ще разговори, нещо, което точно. И да разсъждаваме. Защото ако аз разсъждавам и кажа нещо, го повити, ми кажеш, окей, Жорка, смисъл, това е тъпо, дай да ти обясна, нали, mm-hmm. или стана обратното. Мисля, окей, аз ще науча нещо. И така се развиваме, мисля, така се гради общност, така се гради отношенията и така може да живеем в една по-добра среда, защото според мен това, че не живеем по-добре, е само в глава, мисля, проблем в главата ни, mm-hmm. защото ние може да живеем по-добре. Мисля, имаме всички условия в момента на живота ни. А и ние живеем по-добре. Да. Ние реално живеем по-добре. Не само ние с теб, да. Не само Георги Ненов, ние като общество. Я, там една миризливка се прокрадва. И тя живее по-добре. Да. Наистина, човек, аз усещам, ето, примерно вчера излизам в парка. 3 часа в четвъртък. В парка, в Северния парк Надежда, е така от хора. Викам, в първия момент си казах, тия хора, онова, индивидуалното се събуди, егото. Тия хора нямат ли си работа, какво правят в парка в 3 часа, тъпканица. И в този момент започнах да отглеждам. Бяха основно майки. Майки с колички. Любилният човек. И си викам, мамка му, пак се извинявам за език. Я тая пандемия колко всъщност добре се отрази. Ама ти разбираш ли, то бяха като, ако си го представиш отгоре, беше като един инкубатор парка, разбираш ли. Толкова много майки с колички. Включая и моята. Да. И си викам, гледай ги, бе, ето ги новите душички, бе, в които ние дори с теб в момента не осъзнаваме, че ще внесем стойност, но ще им внесем стойност. И те ще израстат в една още по-добра. А те как ще моделират средата, човек? Просто младото, само като чуя някой, какво правят младото поколение? Човек, те са нереални. Те работят много по-добре от нас. Мислят много по-бързо от нас. Правят нещата в пъти по-добре от нас. И адски много ме кефат, човек. Да, има... Въпросът е да се създава алтернатива на всичко, което, нали, е негативно и такова. Да, мисля, когато, както, нали, се опитваме да правим, т.е. нещо, което да... Когато някой човек на първо, когато изслуша нашия разговор, просто се почувства добре, да не почувства някакви, мисля, ценно да се разгневи на нещо, да няма злобата. Мисля, да, това, че ние просто си говорим и се опитваме да даваме стойност на хората. Това е. И да правим едно по-добро общество. И се надявам да го правим. Аз съм сигурен, че го правим. Спрях вече да се надявам, защото съм сигурен, че го правим, човек. Абсолютно убеден съм, като това не искам да звучи арогантно, не искам да звучи не сме само аз и ти. Правят го нашите слушатели, те го правят по-добро, нашите зрители, техните деца. Абсолютно сигурен съм, че ще видиш. Ти си по-млад от мен, ще видиш това общество на едно много, много, много по-високо ниво. Абсолютно убеден съм. Да, защото аз се мислям, аз съм 97-ар, тогава държавата е била в фалит. Смисъл, тогава е била голямата беднотия, нали? А сега... Спомням си много добре тази година. Аз бях, учих в 133-то и гледах ето така как се създава онзи митинг, който щеше... Е така през прозореца го гледах, още ме бяха взели от училище. Виждах как набира тълпата енергия, за да разруши Народното събрание в случая физически, нали? Така.
а преди това пък, нали, комунизма, в който моето семейство е било деен участник, дядо ми е бил партизанин, Бог да го прости, той е носил това нещо, за да го докара в нашата държава, което дали е било лошо или добро, не мога да преценя. Има зверски много различни ъгли, от които трябва това нещо да се погледне. Както и да е, да не навлизаме на това. Да, не влизаме. Да не навлизаме абсолютно на там. Добре, Борка. Смятам, че спочава много як разговор. Един от следващите въпроси е пет личности, с които ти би, е така, би искал да прекараш време. Дали ще, дали са живяли някога, дали в момента са живи? Със сигурност искам да прекарам време с Наполеон Хил. Това е човек, с който искам много да прекарам време. Със сигурност искам да прекарам време с... Ах, господи, как ми излезна от главата този Стивън Хокинг. Задължително искам гледал да прекарам. Ли си, гледал ли си Theory of Everything филма? Да, гледал съм го. Искам да прекарам време с него на тема разговор вяра. Какво смяташ, не го е запазил от твоята гледна точка? Не мога да кажа. Според мен същото, вярата. Колкото и той да не си го признава. Не мога да го... Наистина не мога да се ангажирам. Да, нещо, което сами не е като мисъл. Вярата и това да имаш лична мисия. Според тебе... Мисъл, ако имаш лична мисия, според мен е вярата се... Излагаш един ускорител и ти смисъл излиташ. Ако знаеш, че твой живот е създаден за това, вярата просто... достига други нива. Да, да, може би си прав. Друг човек е Иван Абаджиев. Това е задължително човек, с който бих искал да прекарам много време, много-много време да изучавам неговите методи. Защото съм сигурен, че той е можел да ги доразвие още. И той това, всъщност това му е била неговата цел. Аз съм абсолютно убеден, че... Абсолютно убеден. Сигурен съм за себе си, че това е била неговата истински мотив, не да създава шампиони, а да доразвива тази система. Той е отишъл последните си години в Америка, само защото е осъзнавал, че там могат да вземат там нещо. Там ще приемат неговите принципи. Да, и да ги доразвият. Друг, с който бих искал да прекарам време, може би от живите, Илон Мъск. Определено Илон Мъск много ме впечатлява. Чел ли си му биографията? Не съм я чел, но съвсем скоро мисля да я прочета. И пети е Ян Гърков. Да, Ян изключително много ме впечатлява като човек. Много ме впечатлява. Той е силно подценяван от голяма част от хората. Според теб, що е подценяван? Имам свое мнение по въпроса, но ще го оставя ще го оставя за себе си. Ще го оставя за да го споделя с него лично. Да. Аз съм го изподелял с него, но не смятам, че в момента е момента да го казвам. Да, определено искам Ян да бъде част от живота ми за напред и да прекарам време. Да градите това нещо. Да, да градим това нещо определено. Супер, Борг. Много ти благодаря за разговора. Смятам, че се получи супер яко. На мене беше тия два часа не ги усетих, когато минаха, нали? Радвам се. И аз благодаря, че ме покани. Беше чест и удоволствие да участвам в подкаста ти. Искрено ти желая успех и да развиваш мисията, която имаш. Благодаря, Борка. Благодаря, че слушахте до тук. Харесайте клипа, абонирайте се. Харесайте и се абонирайте за канала на Strong and Shredded. Последвайте Яни Борката в... Вие къде сте по-активни? Facebook, Instagram, навсякъде. Човек, никъде не съм активен. Става въпроса. Аз пускам неща само защото трябва да ги пускам и от мен обществото изисква да ги пускам. Не си такъв да... Докато според мен Яни от хората, които ще пуска... Не от това му става удоволствие. На него, да. И проблем. Той много добре знае защо това му създава проблем. Аз обичам да живея реалността. Окей, добре. Чао!